Allah güldürsün onu. Hepimiz çıktık. Seyde geldi ama çok sırıttırdı o. Kaçtı oradan gülerek. Ay yanıma ağrıyor. Kuta. Bak, konuş bir şeyler, açma gözlerini Ne sade. oldu? Ne konuşalım bu ya? Seni internete bindireceğim şimdi. Söyleme. Evet. Kaç para alacaksın söylemeyemedi. Kaç para alacaksın, para bankadan çektin? 800. 800. Aşağı gel, бray, kaçma. Кой ги пратите първи, госпожо? Те 800 лева, кой ще ги пратите? Ще строи къщата е. Коя къща ще строиш? Ремонта ще правя. Какъв ремонт? Какво имаш да правиш? Тавана бутна. А тавана бутна? Бутна тавана? Тавана плочка ще правим долу. А туалетна имаш ли? Няма. Нямаш туалетна? Нямаме, ще правим на туалетна. Една туалетна ще правиш. Браво на тебе. Много си работна. Много си работна. И кажи нещо друго сега. Тия пари само за ремонт ли са? За ремонт това. Друг неща. Друго не щеш. Не иска да взема си на телефон. А какво яде сега в момента? Хладилник имаш ли хладилник? Има. И какво има в този хладилник? Алıyor içeri stola. Ще пълна хладенника мисо. А сега какво имаш в хладилник? Нищо, празен. Празен. Добре де, откъде се изхранваш? Къде взимаш други пари? Казанти. От казаните? Да. Бъркам казанти, събирам карта и бутилка. Става. Друго? Има аламин бакра. Конuşma beni. Кажи, какво има? Кажи. Alamine bakır. Аламини и бакъри има, така ли? Да не стоим да гладна. Да не стоите гладни. Да. А ти какво работиш? Аз Да. отивам ни казаните да си билем книги бутилка. Да купам Марията яде. Да купиш на кого ядене? Мария. На Мария ядене. А Да. ти дъщеря имаш ли? Къде е тя? Училище. Тя учи кой клас е? Петия клас. Пети клас. Петия клас. Браво. Какво правиш? Allah güldürsün. А този господин тук какво прави? Господине, какво правите вие? Сега това ще го продаваш ли? А вие сега това ще го продавате ли? Не. А какво ще го правите? За какво го чупите тогава? Кое да правиш? Пералната да направиш. Тая перална много стара, бе. Стара пералната, тази перална нова. Тя е много стара тази перална, бе. Как ще го правиш? Сега ще го продавам да ядем, да вземем хляб. Ето жена ми картофи се бака. Yeter fiyatı insanlar. Картофи, мартофи. Значи сега ще оправиш, няма да продаваш, така ли? Да. А колко ще вземеш това пералне? Гордо. А колко? Кажете колко ще вземете това пералне? Колко ще вземеш? Он да взима 15 лева пари, моето момче. 15 лева пари? А това син ли бе? Моята син. Значи ви всички се издържите от казаните, така ли? Да, държим от казаните. Добре да някакви помощи ни взимате ли? Не. Само пенсия. Последна пенсия взимам. Колко взимаш пенсия? 100. 100 лева пенсия взимаш. Стигат ли ти поне? По-малко държим. 100 лева, По-малко. да се намериш. Като не стига, отиваме на казанца, бъркаме. Ма това е лошо. За какво не търсите работа да се намерите? Няма работа. Откъде е поне?
Да дават за нас работа, да почнем. Ама работа няма. Има Човек работа, получава ама какво ти си нищо права. не отивай. Получава Като пенсия. не бъркаме казан, няма да идеме. Бъркаме казанта и идеме. А че ли, Романе? Добре да и вие помощ не взимате ли? Не. Ни дават помощ. Аз само пенсия взема. А вие, господине, с какво се занимавате? Аз беззаконна търговия, господине. С какво се занимавате, господи? Каква е тази беззаконна търговия? Еми, коли взимаме, разваляме. Това не е беззаконна търговия. Перални купуваме, стари железа и купуваме и продаваме. И не какво да правим. Да. Я бъде смешно. Има ядене. И така? Друг няма какво да кажа на вас. Това положението е. Отиваме на казанта, бъркаме, като не бъркаме и няма да идем. Вас слушам, давайте, говорете. Говорих вече, няма сила. Как? А сила нямате. Не, я А значи не си яла, не си обядвала, Сега така ли? няма пари да се купува хляб. Ама преди малко беше и касаторката тук и както разбрах, искате пари да теглите пак. Като теглим пари, тогава ще купуваме ядене. Сега значи няма пари, няма да ядеш, така ли? Няма да идем. Да. Ако тегля 600 лева, тогава ще идем. Сега ще гледаме гладни. А сега ще гледате гладни и ще стоите. Да. Добре. Айде, лек ден ви желая. Господине, ало, червената фанела. Гледай да вземеш повече пари от това.